Около 30% от списъка с избирателите гласуваха до ранният следобед в едно от големите села в областта – Самоводене. Машинното гласуване още сутринта приключи. 4 човека гласуваха общо на машината и токмо чета решението, ще бъдат признати гласовете. Между 12 и 1 най-висока избирателната активност. По-добър живот, защото правят улици в селото и да свират водата. Хубата за промяна. Да. Смятате ли, че е възможно? Възможно е, стига нашите политици малко да са по-умни и да не са толкова алчни. Трябва България да върви нагоре и нагоре и да има успех във всичко. И за млади, и за пенсионери, и за това гласувам. Маргарита от хората, които гласуваха с бюлетина, но споделя, че ако има възможност за избор, би гласувала машинно. На мнение е, че проблемът с объркването на машинният вод не е умишлен. Може би съвсем случайно, защото при нас не е въведено, нали, напълно машинното гласуване и за това. Нормално протича и изборния ден в Великотърновското село Ресен. За първите часове на деня в секция 103 в основно училище Христо Ботев гласувалите на машина са 5. Младите, нали, предпочитат машинно гласуване, тъй като са по-запознати, докато по-възрастните си гласуват с бюлетини. За следене на противоепидемичните мерки при гласуването в основно училище Христо Ботев през целия ден се грижи Марин. Коридорите през час ги пръскаме, започне да изсъхва и отново, до стъпалата до входа. И отделно тук имаме дезинфектанти други, там се минават ръчичките. Задължително влизат с маски абсолютно всички. Даже имаме резерв, ако евентуално някой си изправил маската, му даваме. Дезинфекцията продължи през целия ден. Такава ще бъде извършена и след краят на изборния ден.